както и такива снабдени с пропуск за достъп до Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. Чухте новините на Радио Варна в 11 часа, представени от мен Нина Милошевич. Чуйте емисиите отново и прочетете новините ни на BNR.BG Варна. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Здравейте отново от мен, Валери Великов. Започва втората част на безплатния предизборен диспут, който е част от кампанията за избор на народни представители в 46-то обикновено народно събрание. Този диспут се организира съгласно сключено споразумение между Радио Варна и партиите и коалициите, които участват в предизборната кампания. Излъчваме пряко от голямото концертно студио на Радио Варна. Можете да следите дебата и на живо в секцията Аз избирам в нашия сайт, както и в нашите страници в социалните мрежи. Общо 10 са участниците в диспута. Те дебатират по темата проблеми на Черноморието и Североизточна България в програмите на политическите партии и коалиции, инвестиции, туризъм, инфраструктура. Поредността за участие на кандидатите за народни представители е определена съгласно публично изтегления жреби в районната избирателна комисия във Варна и на база подадени заявки от политическите партии и коалиции в Радио Варна. Разпределихме, както вече разбрахте, участниците в две групи. Причината за това са противоепидемичните мерки, според които трябва да осигурим поне метър и половина дистанция между кандидатите. Така че навлизаме във втория час с останалите петима от общо десетимата участници в днешния дебат. Ето и кои са при мен в голямото концертно студио на Радио Варна. Тук е Красимир Женов от политическа партия МИР. Кристиан Богоев е водач на политическа партия Гражданска платформа Българско лято. Коалиция Български патриоти, ВМРО, Воля и НФСБ се представлява от Венцислав Сивов. Иван Казаков представя политическа партия Пряка демокрация и коалиция Изправи се мутри вън е представена от Петър Радушев. Здравейте, господа! Включете си микрофоните, за да можем да дебатираме качествено и всички да ви чуват. Първи думата, за да ни каже кой, коя партия представлява, има Красимир Женов от политическа партия МИР. Здравейте на вас и на вашите слушатели. Казвам се Красимир Женов, представител съм на политическа партия МИР. За политическа партия МИР основополагащи етични принципи и ценности е моралът, нравствеността, християнските добродетели и гражданския патриотизъм. Едни от една част от програмата е свързана с конкурентна и развиваща се икономика чрез стимулиране на производството, предприемачество и иновации, малкия и средния бизнес и връзката е с образователната дейност и науката. Връщането на ролята на държавата като гарант в секторите и образованието, здравеопазване, икономика и култура. Политическа партия МИР създаде онлайн симулатор. Тук искам просто да представя малко част от партията, защото машинното гласуване е едно от нещата, за които политическа партия МИР се бори. Имайте предвид нещо, което забравих да спомена в началото, че всички участници разполагат с общо 7 минути и да е добре да разпределите, за да коментираме и самата тема на дебата, свързана с Черноморието и развитието на Североизточна България, но разбира се, преценката е ваша, така че може да продължите. Просто за самото представяне на партията ще ви помоля, нали, защото това е една кауза, за която ни доста дълго време се борихме, близо 2 години, като смятаме, че машинното гласуване ще даде така, една реална и истинска едни истински избори. Една реална обстановка и липса на манипулиране на самите изборни резултати. За което ние създадахме една онлайн симулатор за машинно гласуване. Той е достъпен от всеки един компютър или мобилен телефон и е част от националната информационна кампания на политическата партия за популяризиране ползите от машинното гласуване. Приложението използва подобен интерфейс, какъвто е и машините за гласуване.
както и дори издава електронна бюлетина, симулираща оригиналната бюлетина, която машината за гласуване издава след упражняване на вота. Ако искате да дадем думата и на останалите участници в дебата, за да чуем сега и Кристиян Богоев от политическа партия Гражданска платформа Българско лято. Включете си микрофона. Здравейте от мен. Гражданска платформа Българско лято в момента е една от най-често спряганите имена в публичното пространство. Моя милост има възможността да води листата в Варненска област и да представлявам партията на место. Със сигурност в момента темите, които обсъждаме и ние в партията и с публиката, която е около нас, хората, които се вълнуват какво се случва, са изключително важни за всеки българин. Защото ни поставиха в една ситуация и то фактори, които нямат нищо общо с нашата държава. Темата със справедливостта е основната ни тема. И оттам нататък ще започнем да развиваме всички наши тези с развитието на региона и държавните политики, националните политики по повод на това. Благодаря ви. Добре, да чуем сега Венцислав Сивов от коалиция Български патриоти, ВМРО, Воля и НФСБ. Здравейте. Казвам се Венцислав Сивов. Пълномощник съм на Българските патриоти, ВМРО, Воля и НФСБ. Областен организатор съм на ВМРО за Варненска област. Общински съветник съм в местната власт и председател съм на комисията по транспорт. ВМРО за разлика от, т.е. българските патриоти за разлика от другите ни политически конкуренти сме на основата ни е на конкретните действия, т.е. Последният 44-ти парламент ние изпълнихме 90% от програмата си, от обещанията си. Така че имаме много голям опит в законодателната власт. Това може да се види и от законопроектите, които сме вкарали, законите, които сме приели през последните 4 години. Така че ние не правим празни обещания, си спазваме платформата от до. Основата пак е запазване суверенитета на България, влиянието да преотвратим влиянието на чужди страни да се месят в българската политика и това е трябва да преотвратим една противоконституционна партия да не участва в българската политика. Ще продължим след малко по същество по темата на дебата, но сега ще чуем Иван Казаков от политическа партия Пряка демокрация. Здравейте и на вас. Микрофона си включете. Здравейте. Пряка демокрация с номер 14. Това е партията, която реално погледнато предлага България да направим така, каквато масите суверена иска. Защо го казвам? Защото ние смятаме да променим абсолютно от основи цялата политическа система. Идеята на това, защо е така? С въпрос към колегите, които тук, както и към нашите слушатели, щеше ли да съществува всичко това, което се случва сега и в годините, ако в България имаше чуваемост, имаше прозрачност и имаше контрол на суверена? Мисля, че прекият отговор е, нямаше да съществува. Точно поради тази причина, Пряка демокрация в годините последните само 5 години сме създали една доста обстойна книга, която практически показва какво може да се стане с нашата държава. Реално, разделянето на властите също може да се извърши съвсем лесно и то пак под контрола на народа. Всичко останало, което се говори, е все едно да влезете в хорото и да сменяте стъпките на хорото. Няма как да стане. Ако самото хоро, реално погледнато, не се промени хората, не разберат, че цялата сила е само в тях. И то не един път на 4 години, а с постоянно, реално контролиране на политика. Политика не трябва да се изживява като реално погледнато господар над народа. Напротив, суверена е господарът над народа. Това е истината и мисля, че с Пряка демокрация, с номер 14, това нещо е постижимо. Сега това ще се запазя време за това. Добре, ще чуем сега Петър Радушев от коалиция Изправи се, мутри вън. Здравейте и на вас отново.
Добър ден на вас и на слушателите на Радио Варна. Радио Варна, поздравление отново. Изключително обективна медия през годините, флагмана по българското Черноморие и Североизточна България. Бих искал да пожелая и успех на останалите участници в днешната среща, защото тя няма да е точно диспут, доколкото разбирам формата. Имам удоволствието по свое собствено виждане и позиция гражданска да защитавам идеите и платформата на Изправи се мутри вън. Ако и да не одобрявам втората част и съм много доволен, че в парламента, в парламентарната група това нещо ще отпадне и ще остане Изправи се само БГ. И не се притеснявам да изразя тази позиция. Не съм непознат за обществеността. Роден съм във Варна, лекар съм по образование, менеджер и администратор по занимание, по мнението на моите приятели и близки и общественик. Говоря английски, немски, френски и руски език, занимавам се активно с спорт, горещ почитател съм на киното и на театъра, участвал съм в многобройни курсови специализации в САЩ, много европейски държави, в областта на публичната администрация и местното самоуправление, проекти финансирани от Европейския съюз. Общински съветник съм бил точно преди 30 години, 51 година и председател на Комисията по обществен ред и сигурност. Заместник областен управител периода 92-98 година на Варненска област, когато включваше Варна, Добрич, Шумен. Участвал съм в управлението на пенсионни фондове. Последните години съм бил директор на дирекция Международно сътрудничество, проекти и програми в община Варна. И под мое ръководство са подготвени, одобрени и договорени за финансиране, а и изпълнени проекти на община Варна с европейско национално финансиране за повече от 350 милиона лева, сред които интегрирания градски транспорт, ремонта на основните булеварди и улици във Варна, доставките на новите автобуси и тролейбуси, пречиствателните станции на Варна и на Златни пясъци, ремонта и обновяването на детските градини, музеите на Варна, централната пешеходна зона и още редица проекти в сферата на социалната и здравната инфраструктура. В момента ръководя проекти с европейско финансиране, заместник-председател съм на областния съвет на БЧК от 20 години и президент два мандата на Ротари клуб Варна и Синоград. Говорите вече почти 2 минути. Предлагам да приключим на този етап, за да се концентрираме върху темата на дебата, която е проблемите на Черноморието и Североизточна България, инвестиции, туризъм, инфраструктура, но и много други неща, които споменаха и първите участници в дебата, и които предполагам, че ще бъдат споменати и от вас, вторите участници в този дебат. Но сега да чуем Красимир Режейнов от политическа партия МИР, с когото предлагам да се фокусираме върху тази тема. Интересна е съната, липсата на инфраструктура води до липсата на инвестиции и това е един много сериозен проблем за Северното Черноморие. Основното, върху което трябва да се насочи вниманието на държавата, е инфраструктурата, която доста години да кажем за нашата магистрала, като 30 години абсолютното никъде не е стигнала. Нашата магистрала коментирахме и в времето преди 11 часа. Хемос имате предвид, нали? Хемос, да. Тя е пословична. Няма как без да имаме комуникации към града, нали да очакваме развитие. Една приказка на бившия на Бойко Борисов, да кажем, която беше ще направя Варна село. Почти успя да го изпълни. Всички трябва да се насочим вниманието си към основните проблеми. Кои са те? Пак казваме, липсата на инфраструктура, както външна, така и вътрешна. Проблема е примерно достъпа до хотелите. Не знам, сега ще зачекна една тема, която е доста обширна, но няма да влизаме в детайли. Дори към хотелите, към по-малките хотели по нашето Черноморие, има места, където няма достъп. Какъв смисъл? Улиците, които водят до хотелите, са целите в дупки. Дърветата и храстите са почти завзели половината улици, което от своя страна пък води до проблеми на хотелиерите.
защото не знам дали знаете, че и те плащат едни доста големи неустойки в това, примерно, че нямат достъп до хотела си. Липсата на кадри. Това също е един много голям проблем, защото имаме необучени кадри. Има обучените кадри, тези, които бяха качествени, истина е, че избягаха в чужбина или са започнаха с друго прозвище. Добре, къде е проблема с кадрите? За тая мантра, която непрекъснато повтаряме, че няма връзка между обучението във висшите училища и бизнеса. За това, че работодателите не дават достатъчно високи заплати, за да стимулират хората да кандидатстват за работа в тях. Къде при тях? Какъв е проблема? Като говорим за... Казвам ви за заплатите, защото вчера четох едно изследване на работодателска организация за това, че младите хора вече не искат да работят за под 1000 лева. Дори и ниско квалифицирана работа. Това е нормално, защото в крайна сметка живота в България стана доста скъп и всеки един от нас го усеща. Не можеш сметките ти да са 500 лева и оттам нататък да си храниш семейството. Нали, с 1000 лева е трудно. Верно е, че и самите работници, самите служители бъркат малко нещата с това, което искат да вземат и това, което дават на среща. Защото не можеш да искаш 1000 лева, а пък да работиш за 10 лева. Да вземем едни сервитьори. Не говорим за сервитьорите на блокмасите, които са по хотелите, където са уанкозив. Ми говорим за обикновени сервитьори, които не можеш да чакат на заплатата си и да не дават обслужването на клиентите и да чакат на бакшиш, от който основно по принцип се издържат сервитьорите. Разбирам за тези, които са на блок маса, че ти чакат на заплатата си и там заплатата им наистина трябва да е адекватна. Разполагате с общо 4,40, от които почти да се разходвахте времето си. Предлагам ви да оставите тази минута за финални думи, за да чуем сега Кристиян Богоев от политическа партия Гражданска платформа Българско лято. Благодаря. Аз се радвам, че между нас има колеги, които активно участват в управлението на града и в управлението на държавата години назад. Просто бих искал да кажа, че проблемите на Варна са част от националните проблеми. Ние се явяваме национални избори. Ако някой си мисли, че на место можем да генерираме политики, които да изкривят до такава степен състоянието, че да бъдем рай в джунглата, това не може да се получи. Нашия проблем, според мен, е основно свързан с това как и по какъв начин държавата прави своите си политики и те влизат към нас, по съответните райони, общини, кметства и всеки един гражданин. И тук мисля, че основната функция на държавата е объркана. Държавата направи зависими общините, ги направи до такава степен зависими, дори включително и с това, че ги накара да теглят кредити или ги принудят да теглят кредити, за да могат да управляват бюджетните си състояния и тези общини по някакъв начин живеят в комфорта, в кавички казано, на доста сериозни длъжници. Откакто аз се занимавам с журналистика вече 18 години, непрекъснато се коментира финансовата децентрализация на местната власт. Защо така тя реално не се случва в този контекст точно? Не се случва, защото няма реална икономика в общините до голяма степен. Значи ние имаме в момента, аз не мога да акцентирам кой е първия проблем, честно бих се объркал, защото поне визирам 6 първи проблема за Варна и за региона като цяло, но един от основните проблеми е свързан с икономическото развитие на града и на областта. Ние виждаме, че почти не нямаме нови икономически единици, които да правят принадена стойност върху вътрешния брутен продукт на Варненска област. Туризма, видяхме, че е в състояние, което не влияе пряко и активно върху общите числа, върху вътрешния брутен продукт до такава степен, което трябва да ни отговори на въпроса какво е мястото на туризма. Безспорно това е огромно място, но виждаме, че една такава криза, която не налегна в момента, поставя туризма до стената. Бих желал да подкрепя колегата на тема инфраструктура, защото инфраструктурата виждаме в какво състояние. Ние имаме зони във Варна, които се плащат данъци сериозни и огромни, а нямаме на практика никаква инфраструктура до тези територии, за които държавата и общините събират съответните данъци. Простичко нещо ще ви кажа. Варна продължава да няма транспортна схема,
което го няма от доста години. Работи се постоянно върху тези теми и със сигурност трябва да отговорим на темата, свързана с квалификацията на кадрите ни, хората, които ходят на училище, децата, нашите деца. И давам един пример. Имал съм шанса да участвам в работата на комисията по заетост и съм е водил даже заседанията, в която се събират на една маса, когато се прави план приема за образованието в училищата, и виждам, че бизнеса и образователните структури са на две различни маси. Те стоят в двата различни ъгъла в стаята и общуването не винаги е такова, каквото трябва да бъде. Само ще дам един пример. Около 30% от вътрешния брутен продукт на Варненска област е свързан с химическата индустрия. Това са статистически данни. Ами, задавам един въпрос. Техникума по химия и ще не бъда точен как точно се казваше, Менделеев. В какво състояние, какви кадри, какви ученици учат, по какви паралелки. И въобще това са много детайлизирани теми, които ние може би ще влезем в един друг дебат. Днеска нещото, което може би трябва да кажем, че отсъстват видими, явни и разбираеми за всички граждани държавни политики в тези области, за които си говорим. Темата с финансиранията на общините е пряко свързана с това. Ако в държавата има политика държавна, която да подобрява нивото на и качеството на живот и обяснява правилно на гражданите какво трябва те да правят, за да може да се грижат добре за себе си и естествено да се правят предпоставките общините да го правят, мисля, че много бързо ще стигнем до резултатите. Благодаря. Ако искате да чуем сега Венцислав Симов от Коалиция Български патриоти, Воля, ВМРО и НФСБ. Ами, основното, което всички казваме, е инфраструктурата. Нали, като почнем едната магистрала, хема стигнем до магистрала Черно море, дали е нужна. Да, за нас ние смятаме, че е нужна. И аз смятам, че държавата смени, а не е отделен елемент. И с наши колеги, които и друг път са дебатирали в това студио, смятаме, че трябва да се направи едно депутатско лоби, което, нали, през от Варненския регион, Бургаски регион, който да така активно да участва в изграждането на магистрала Черноморе. Това много ми е липсало през годините лично на мен. Депутатското лоби от Варненски регион. Точно така, което... Има депутати, на които не сме им чули гласовете от трибуната. Знаете ли кои депутати бяха на 44-то народно събрание? 45-то беше бързо, нали? Но сега може ли да кажете кои са? И от ГЕРБ, и от БСП, и... Можете, да, знаете и кои са, но какво са направили като цяло? Там е въпрос, да, там е въпрос. Какво не са направили? Проблема с туризма. В момента, знаете, вече втора година, заради тая рецесия, туризма в какво състояние? Ние от българските патриоти внесахме законопроект, който намалихме ДДС-то на 9% и смятаме, че той трябва да продължи да бъде такъв. И за тая година, 2021 година, и от 2022 и така нататък. Другото, което е много важно, е за тази преквалификация и квалификация на кадри, които има. Аз смятам, нали, в световен мащаб, ако погледнем, има нужда от кадри. Но от какви кадри? Квалифицирани кадри. Пазара на труда има много безработни, но те какви са? Те са неквалифицирани кадри, за съжаление. Смятам, че кадрите от туризма, не говоря за бизнеса, говоря за кадрите, които работят в туризма, могат да се преквалифицират в IT-сектора. IT-сектора е във възходяща линия и смятам, че в днешно време, 21 век, в информационния век, човек трябва да знае, да има поне 10 умения, които с тези умения да му носи доходност. Най-големият работодател, наистина, за съжаление, община Варна, както казва и колегата, няма нови инвестиции във Варна. Имам чувство, че даже и пристанището така се стимулира да увяхва, защото мисля, че има някои интереси от друга политическа партия, която си е направила в момента и ТЕЦ,
във Варна, в град Варна и пристанище. Имам чувство, че има интерес и към пристанище Варна. Това трябва да се спре. ДПС като партия трябва да се спре да участва в управлението на държавата. Тя пречи и на Варна, на региона. За транспортните схема. Да, откакто съм председател на комисията по транспорт, в началото на годината се дебатираше тая транспортна схема. Аз се пуснах в публичното пространство. При мене идват преписки, писма, къде хората искат да се обособяват, спирки. Вярно е, че градски транспорт не комуникира с бизнеса. Той не знае къде, особено те не се комуникират с сина зона и не знаят къде какво се инвестира в бизнеса, особено в изграждането на нови комплекси и така нататък и така нататък. Тук може да влезем в много различен разговор, говоряки за градската на спорта, за за транспортната схема и така нататък. Да. Моята задача е това да се подобри. Тая година ще се приеме транспортната схема, но ще се приеме в формата, в която трябва да бъде удобна за гражданите. Това е най-важното. Направили сме така да в момента да бъде билета много по-евтен на гражданите, от когато и да е било. Така че българските патриоти имат голям опит в управлението на тази страна и всички могат да го видят по законопроектите, в които сме внесли в Народното събрание. Около минута ви остава. Предлагам да задирите за финални думи. Сега слушаме Иван Казаков от политическа партия Пряка демокрация. Пряка демокрация е рано. Включете си пряко микрофона. Пряка демокрация гледа по-глобално на нещата в цялата държава, както и за регион Варна. Ще спомена, аз съм роден във Варна, израснал съм във Варна и съм имал немалко отношения в града. Но първото, което е намаляване на администрацията в България като цяло. Второто, обособяване само на 6 области, 3 в Северна България, 3 в Южна България и съответно една за София като град. Защо го казвам това? Защото реално погледнато при намаляване на администрацията намалява тежестта на средния и дребен бизнес. Намалява реално погледнато инициативата, която тези хора, масите биха го направили. Когато имаш ограничение, не можеш да имаш прогрес. Съответно, колкото повече дигитализираме, по-голяма прозрачност, основни закони, които да се спазват от всички, а не по различни общини. Най-смешното, което ми беше, когато регистрирахме нашите областни представители, във всяка една област по различен начин представяха реално погледнато ни входящ номер, начин, изисквания, които практически нали трябваше на място да ги осигуряваме. Това е нещото, което най-много пречи на България. Шуробаджинащината. Това нещо трябва да се ограничи. Трябва да го няма. Колкото по-малко администрация, толкова по-малко проблеми. За Варна като цяло, в туризма, Златни пясъци се превърнаха в пионерски лагер дори и преди пандемията. Тъй като съм имал опит там и практика, грешките, които се допуснаха в годините с презастрояването, с изгонването на богатия турист, с клякането пред туроператори чужди, които си гонят тяхния интерес, но само и само за да можем да напълним котела, сваляхме цени. Съответно, след като сваляме цените, намаляваме и качеството на предлаганите услуги. Бях в Оброба през годините в цялата тази ситуация, но в крайна сметка сам човек да никъде, както се казва. Другото, което е важно, възстановяването на българското село, на земеделските продукции, на животновътство в региона. Всичко фактически няма себестойността, поради причината, че са намесени много търговци, които изкупуват на никаква цена това, което е биопродукта, а съответно в големите конгломератни супермаркети имаме един внос на ефтини и не много качествени стоки. Изграждането на едни държавни борси, които могат да отрегулират реално погледнато цената върху стоката, която се предлага, хората ще имат по-голям избор. Това е регулиране на цена чрез конкуренция, реална конкуренция. Фактически нещата са сложени на масата и всеки един може да участва в тях. И когато имаме прозрачност,
Когато имаме чуваемост на проблемите в региона, тогава и те биха се решили много бързо. Колко години се говори за този втори Аспарухов мост? В момента мостът е за ремонт. Затворили са, Варна е блокирана. Нямаме алтернатива. Института за пътна безопасност, между другото, твърдят, че няма смисъл от ремонт на Аспарухов мост, защото ще продължи много дълго, ще създаде тотален хаос в движението и че ще струва колкото един нов мост. Те препоръчват да се изгради нов мост направо. Точно това казах и аз, че реално погледнато ние сега в момента, ако го затворим, просто блокираме Варна. Блокираме икономиката на Варна и на Североизточна България. Блокираме туризма към Южното ни Черноморие от гледна точка на туристи, които са в момента най-много, защото са от Румъния и границата не е отворена. Съответно Украина, Молдова, които нали, също идват на насам. Но тези туристи не са тези богати туристи, които имаше България на времето. Тези богати туристи, които реално погледнато в момента всеки един занимаващ се в туристическия бранш бизнесмен търси, но няма как да го постигне, след като не се предлага на местна основа. Съответно инвестиции... Тоест максимумът от едно време, че количествените натрупвания водят до качествени изменения, вече не е много актуално. Така стана нещата. Съответно, икономиката ни като икономика, инвестициите, които са нужни, след като нямаме едно истинско здраво законодателство и съответно имаме много корупция, която в годините всеки един е свидетел, как да се привлекат такива високо интелигентни, качествени и технологични инвеститори? Минута ли остава, ако искате? Да. Да оставим за финални думи. Петър Радушев от коалиция Изправи се мутри вън. Вече споменахме много неща, свързани конкретно с Варна и развитието на Североизточна България. Да, разбира се, ние все пак наистина трябва да си припомним, че сме в национална кампания и локалните проблеми са просто едно отражение на всички проблеми в държавата. Изправи се мутри вън има много ясна визия какво трябва да се направи, защото всички неща, и туризма, и инфраструктурата, и образованието, и здравеопазването, проблемите в съдебната система са функции от едно. Липсата на държавност последните години и липса на върховенство на закона. А и хората това и искат. Искат справедливост, а вече почвам да си мисля, че голяма част от обществото иска не толкова справедливост, а възмездие. И се надява да го получи. Та в този смисъл стъпките, които трябва да се предприемат към възстановяването на държавността, на институциите в държавата и върховенството на закона са ясни и простички. Аз ще ги кажа съвсем сбито. На първо место, крайно време обществото да разбере, че само качествени, кадърни, млади, способни, образовани хора, сложени на ръководни длъжности, могат да подобрят състоянието и да взимат качествени менеджерски решения в всички сфери на управлението. На второ место, инфраструктура и в момента се управляват много инфраструктурни проекти. Големия проблем тук е, че не се изразходват ефективно средствата. А това са основно публични средства. Или казано малко по-простичко, крадат се част от тези средства. Сега различни институти изследват нивото на корупцията. Корупция навсякъде има в целия свят. Въпросът е, че тук в нашата страна и по тия географски ширини тя придобива чудовищни размери и пречи. Пречи на развитието на обществото. И бих дал само едно много простичко сравнение, за да могат хората да си направят изводите. 2007 година бехме приети заедно с Румъния повече по политически, отколкото по икономически и социални съображения. Тоест едва ли сме били толкова подготвени. Но в този момент брутният вътрешен продукт на глава от населението и на България и на Румъния беше почти равен, реципрочен. В момента, само 14 години след това, Румъния е с повече от 35% ръст над нашия брутен вътрешен продукт. И ако хората се запитат какво означава това, ами това означава простичко, че ако пенсията на един човек в момента е 400 лева, ако имаше такова изразходване на ресурсите, грубо казано, ако не се крадеше, тая пенсия в момента щеше да е 600 лева, примерно. Добре, как го постигнаха румънците, как можем да го постигнем ние тогава? Ами много просто. Питам ви заради Лаура Кювеши, която вчера беше в България. Това е много знаково посещение и Магницки, този звучен шамар. Може да се постигне само с почтеност. Хора с доказан интегритет, почтени в сферата на управлението, образовани. Тук става въпрос и за връщане на младите хора. И на първо место конкурси, прозрачни, ясни, точни конкурси. Когато има такива конкурси и се слагат
подготвените, качествените хора на управленските места, мисля, че и нещата ще се подобрят значително в България. А оттам нататък и инфраструктурата, туризма, това са всичко функции, образованието. Много голям проблем имаме с образованието. Заплатите се повишиха двойно на учителите и аз приветствам този жест, но това не е достатъчно. Първо, те се повишиха еднакво за всички, което си е чист комунистически прием. Следвало да се направи ясно отчитане на резултатите и съответно възнаграждането да се увеличи на тези преподаватели, защото имаме изключителни, добри, достойни учители, които са търсени и които предлагат качествено образование. Почти изчерпахте времето, ако искате да се заключително. Само няколко неща за инфраструктурата. Ще напомня, че 2011 година една фамозна министърка Лиляна Павлова даваше обещание и се кълнеше, че 2016 година ще бъде готова или 17-та Хемус, а 2017 година ще бъде готова автомагистрала Черно море. Нито едната, нито другата са готови, което не пречи отново да се говори, нали, в този аспект. Но страшно много са проблемите. Основното е възстановяване на държавността и способни хора навсякъде в държавата, в управлението. Вече навлизаме в заключителния етап на дебата. Последна една минута на Красимир Жайнов от политическа партия МИР. Аз искам да подкрепя една от тезите на господин Радушев, което е за прозрачните назначения на прозрачните конкурси. Те и към момента нормативната база е доста добре направена. Въпросът е, че тя не се изпълнява както трябва. На самите конкурси се допускат наистина качествени хора, докато не излезе някой, който е човека на човека. И както много често в обикновения ни живот го казваме, ако не си човека на човека, не си ти човека. И назначенията стават просто политически, а не на база качеството на експертността. Това е един от основните проблеми не само в публичната администрация, проблем е в частния сектор. Предлагам да приключвате, защото ми изчерпахте време. Тук кажете с номер в бюлетината. Политическа партия МИР с номер 9. Предлагаме това, което най-много държим на него, моралът, нравствеността и християнските добродетели. Сега Кристиян Богоев от гражданска платформа Българско лято. Вие разполагате с 2 минути. Благодаря. Пак ще се върнем, може би, на това, че колегите пространно говорят за темите, които се вълнуваме в Варна и в областта, но ще подкрепя доктор Радушев за това, че проблемите на Варна започват от София. Там, където се вземат решенията, там, където се вземат решения за политиките. В тая държава има прекалено много регулация. Регулация, която е административно-чиновническа. Казвам така, защото то няма такъв термин официално, но това е стои зад всичко това, което се случва за хората. Държавата се налага да се извърши административна реформа, включително и териториална. Ние имаме огромен брой общини, зад които не стоят това, което трябва да стои зад една община, а стоят основно администрация. Това нещо трябва да приключи. Трябва да се направи и да се използват всички потенциали на нормативната база, да се изпълнява закона така, както пише в него, за да може да искаме резултати. Справедливостта е в основата на нашата теза. Несправедливо е всичко това, което се случва на хората. Хората живеят в чувство на несправедливост, което им създава чувство на несигурност, чувство за неинициативност и всичко, което следва след това. Темите са безкрайно много. Аз мисля, че в нашата листа влязоха хора, които приеха да влязат хора, които имат какво да направят и какво да кажат. Всеки от тях е в специалист в областта, в която работи и са от реалния сектор. Това са хора, които реално ходят всеки ден на работа, не ходят в нито една администрация, не са общински съветници, не са директори на дирекция и не са хора, от които да се вземат преките решения за несгодите, които ние имаме. С бюлетина номер 15 може да гласуват всички, които искат тази промяна и да има свобода за хората. Защото в крайна сметка инициативата на всички нас е свързана с чувство за свобода и справедливост.
Сега Венцислав Силов. Коалиция Български патриоти, ВМРО, Воля и НФСБ, който разполага с точно минута и 10 секунди. Благодаря. Призвавам всички българи да гласуват с бюлетина номер 16 за българските патриоти, ВМРО, Воля и НФСБ. Ние сме против социалните паразити и така наречените цигани и роми, които не създават стойност на тая държава, а само взимат. Те трябва да бъдат интегрирани и да получават помощи, когато създават стойност или когато децата им поне да ходят на училище, да бъдат образовани. Само по този начин могат да се интегрират. Ние сме за защита на традиционното българско семейство. Днеска не може да има прайд в София. Това е недопустимо. И никога не трябва да бъде допускано. Подчертаваме, че това е ваше лично мнение, защото знаете, че по споразумението нямате право да говорите за етнически малцинства и други. Имаме нулева толерантност към корупцията и сме за върховенството на закона. Благодаря. Слушаме сега Иван Казаков от Политическа партия Пряка демокрация. Разполагате с една минута. Пряка демокрация с номер 14. Това е нещо, което би променило с дълбоки реформи България и живота на суверена. И пак като призив към колегите, нека не забравяме, че ние сме слугите, политиците сме слугите на народа, а не обратното. И нека и администрацията, която все още съществува в един огромен мащаб, осъзнае, че практически българина не може и не трябва да трае толкова дълго време в този омагьосан кръг. Всичко това, което не се случи и което евентуално ще продължи да се случва, ако не променим България. Значи България е така, каквато можем да я направим. Това е пряка демокрация с номер 14. Петър Радушев, коалиция, Изправи се, мутри вън. Имате точно 30 секунди. Хората искат простички неща. Хората искат да имат работа, да има сигурност, да има бъдеще за децата или децата им да се върнат и да работят от чужбина тук. Така че, ако хората преценят, че тези, които започнаха и исканията за промяна и Изправи се, мутри вън като един от носителите на идеята и на надеждата за такава промяна и за справедливост, те могат да го направят, като гласуват с бюлетина номер 8 за коалицията Изправи се, мутри вън. Всъщност, хората винаги гласуват съобразно своя интерес. Аз се надявам да сме породили интереса на слушателите, всичките участници в дебата, първите петима в първия час и вторите петима във втория час. Така приключва безплатния предизборен диспут в ефира на Радио Варна, който е част от кампанията за избор на народни представители в 46-тото Народно събрание. Пожеланията за спокойна събота са от мен, Валери Великов, от Веселина Божинова, Христо Николов, Пресян Николов и всички от екипа на Радио Варна, които работиха за да се случи този диспут. Продължавате да ни слушате и следващите съботи, които ще бъдат свързани с възможността за участие на представители на партиите и коалициите в платени предизборни диспути. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Купуването и продаването на гласове са престъпления.